И здравейте на всички, аз съм Дарбър БГ и днес снимам клип на Wizard 101. И това е първи епизод от една нова поредица, която не е на Майнкрафт. С този герой съм се развил много добре. Те мисля, аз, но имат 10 пъти по-добри от мен. Но аз мисля, че съм се развил доста добре. Ниво 18, хубави брони, хубав жезъл. Да започваме. В този епизод само ще се покажа акаунта, какво съм правил тук. И така. Следващите епизоди ще правя други неща. И да започнем като за начало с да се покажа броните. Да не пропусна да се изфукам с тях. Добре. Вижте, този шлем е много добър, дава ми минус 75 хелт на противниците, когато се хелтват. Тук са едни тъпшаки, които ще ги дам на да ги даде животното за храна. Може да е кут. За робата тя много добра и дава ми атаката вампир, която е дарк атака, аз съм Storm елемент. Ту е една друга роба, която също ми харесва, ама да, много малък хелт. Хелтът е много важен в Wizard, защото ако искате да печелите битки, как ще го направите без хелт? Бутушките. Те пак дават стака дарк елемент. Зомбито, той е много добро. Жезълът, той е най-добър. Минус 75 Storm атака, 75 огнена атака, 75 дарк атака и 65 ледна атака. Тази карта отдел, дето е чудовище, дето има един меч по средата, който е в кръг и една линия. Това означава, че може да се трансформираме в едно чудовище, което е дало жезълът. Вие видяхте картинката и в това чудовище се превръщам и за 6 рунда ставам него и печеля всички дарк атаки, които може да предложи огненото училище. Аз ще покажа училищата после. Като се превърна в това чудовище, печели много силни атаки, но само за 6 хода. 2500 хелт, ама на PvP май не можеше да се използва, ама срещу чудовищата от Wizard може. Сега да покажа другите неща. Кое да покажа сега? Училищата казах. Играта е много забавна и сега се надявам този клип да ви е харесал и надявам се повече хора да играят Wizard, защото може да ви е забавна игра. Това дърво, това е вековното дърво на Wizard. Сега ще ви покажа, че ако някой от вас играе Wizard и разбирате от английски, аз не му разбирам много. Тук цъкате настройките и там тук е една звездичка и излиза създателите на Wizard и историята. Тя много дълго никога не съм я гледал. Той не е точно училище, той е човек, който предлага карти. Той предлага скрап карти. Той предлага такива скрап карти, да ги наречем. Това е грамотеечното училище или Storm училището, както вие го наричате. Аз съм създал акаунт по Storm училището. Тук се взимат атаките. Вижте, аз съм взел много. Остават ми 4, ама те са на по-горни левел. Тук сега аз се надявам като си мина нивото да получа мисии, защото всичките им мисии изискват крони. Някои мисии дори нямам тези светове, в които да отида. Следващото е леденото училище. Ако се чуете как да вземете атаките, ще ви кажа и сега. Тук са, например, искам да взема първата атака. И
И тук ви изписва, че иска points. Това са... сега ще ви покажа. Тези тук training points. Ако имате една и сте на нивото на това, ще вземете. Ама ако искате, например, сте на 18 ниво като мен и искате да вземете, например, това, първо трябва да вземете всички и след това това. И аз се чудя за какво са го направите и гадно. Ама те са данни Wizard. Кое да ви покажа? Огненото училище. Сега ви казах, че огненото училище се превръща в звяр, който е огнен елемент. И всички тези атаки, те са по-силните като метеоритите, като това, като това, като това и като слонът. Има и една наречена Fire Zilla, има и в Storm училището, ама тя тогава е Storm Zilla. То не, че има голяма разлика. То и не е точно училище, ама има такова училище, ама то е в друг свят. Той е човек, който предлага карти. Вижте, той предлага 5 карти, ама ви трябва training points. Аз вампира вече го имам. И зомбито. Той училище така и не му разбрах наименованието. Ако вие го знаете, ми го кажете, за... Аз тук съм взел повечето атаки. Пак ми остават 5 атаки. Взел съм повечето атаки. И след като покажа училищата, ще си покажа атаките, които съм спечелил и взел. И ще си покажа къщата и другите неща. Ако се чуете какви са тези неща тук, сега ще ви покажа. Туи са едни зали, които много рядко, да го кажем, хората идват. Това е на учителя, плакат хубав е. Кое е следващото училище? Забравих да ви покажа още нещо. Това е животно, мистер Максимус. Сега ще ви покажа. Това е много хубаво. Вижте, мистер Максимус, то дава една страхотна карта хелтваща, 315 хелт. Това е една атака, която среща рядко. Той е много хубаво животно. Сега ще ви кажа какво прави. Аз съм го тренирал 2 пъти и е вдигнал 2 пъти ниво, така че ми дава 30 мана. И той, ако се чуете тая карта, се чуете какво прави, сега ще ви кажа. Се дава да го наречем нещо като чудовище. Пак чудовище от играта, които трябва да се биете с тях. Да, създава едно чудовище и то е към ваша страна и то може да атакува. Има вампира, защото е дарк чудовище. Има вампира, зомбито, всички атаки има, май всички. Да, той. Това дърво, то е вековното дърво, аз те го наричам. Ако се чуете това, когато станете на по-висок левел, например 20 или 19, не знам, тук има един ход, можете да влизате. Сега за къщите. Това първоначално, когато започнете да играете Wizard, ще ви е първоначалния хом. Аз тук вече съм се изнесъл, защото имам много по-хубав. Имам още 2 къщи, които съм си купил с пари. Не си иски пари, а с тия от Wizard. И после ще ви обясня някои неща. Да пропуснах и това седло. Имам едно животно за ядене, Феникс, то ми е вечно. И е много яко, много ме кефи.
Добре, кое ще да ви показвам? Това. Тук можете да играете някакви игри, ако се чуете какво е това. Каква е тая баба? Ами тя предлага тези... Как да ги нарека, аз не знам. Тези бутилчици, които като ги спечелите от мисия не ви ги дава веднага в Wizard, а вие трябва да си ги спечелите чрез мисия. И Мерлин ви ги дава, аз ще ви покажа сега и Мерлин. Ами, тези бутилци, ако например сте на... Ами, той червеното е живота, двието е маната. И ако например сте на 1 мана и на 5 хилт, само тъкате бутилката и всичко ви е на макс, ама тя се изпразва. И дето ви я показах, те струват пари тия бутилки, ама ако нямате пари, няма бутилки. Няма бутилки. Аз имам 19 000 пари. Да, аре, сега да ви покажа тук за нещата. Experience, тук за нивото да снимите. Аз като съм 18, иска много повече XP да спечеля 4800. Той Gold. Той можете да ги вземете чрез битка, но да взимат по-често. Печелите айтеми и броня, например. И тя е хубава и имате по-топ от нея. Ще отивате на базара и се я продавате изгодно. Аз ще ви покажа сега. Тук са някакви настройки. Тук съм имал много неща, бе. Да, тук светенцата, които още не съм ги засяждал. Засявал, да го наречем. Ама ще ги посадя в някой друг епизод. Сега да ви покажа Мерлин. Ето, то първоначално ще ви иска един тренинг, ще се справите, няма да ви дам как да почнете да играете, Wizard, той ще ви научи как да играете. Ето това е Мерлин. И когато, например, сте тук, той ви дава една мисия. И за да се чуете как да му отговорите, просто цъкате бутона Х. Той ви изписва. Или това и да цъкате върху него. Ето така. С мишката, с ляпото. А тия врати тук ви водят към помощничката Мерлин или домашният му любимец, не знам как се води. Тя се издава мисия, ама по-рядко, защото зависи какъв елемент сте. Ако сте, например, скрап елемент или стор в моя случай, така по-рядко ще ви дават мисии. Аз не знам за какво избрах стор вместо лайф. Will Steve Kevin Hair. Изчакайте. Затворих, защото